Калин Георгиев, бивш главен секретар на МВР. Здравейте! Здравейте! Кажете, каква диагноза на страната ни слага доклада на Държавния департамент за нивото на демокрацията у нас? Можем да добавим и от предишния ми разговор с Гордан Караджов. Един казал тук, друг в друго интервю, трети в четвърто интервю за големи корупционни неща. И какво според вас ще излезе от тези неща? А... Ще бъде ли сигнализирано? Тези, които са сигнализирани, ще проверят ли, а, как да кажа, отговорно? Сега трябва да гадаем малко, нали, да вземем едно кълбоето. Как бой, се случва да обикновено? Обикновено какъв е случая? Ще перефразираме една поговорка. Мислихме го за по-добре, па то стана както винаги. Mm. А, нямам представа за какво е говорил господин Караджов точно. Говорихме за това, но... че в разни интервюта, в медийни изяви, в предизборни изяви, хората казват страшни неща. Много пъти съм имал Ама звучат страшно. Да, да коментирам, че едно е а, медийната изява и интервюто, защото ние с вас може да си говорим каквото си искаме в момента, но когато а, стане въпрос за някакви по-сериозни действия, предоставяне на доказателства, Включително и някой да бъде разпитан като свидетел, защото и аз съм имал такива yeah. случаи и казват, а, няма да пиша аз. А, само да ти кажа, ама няма да пиша. Еми, тогава къде отиваме? Именно. И ето, yeah, вижте yeah. как са отговорили нашите зрители на въпроса ни, очаквахте ли негативната оценка на Департамента в САЩ за демокрацията у нас? Ме ето, разбира. 90%. Разбира се, че <съква> <очаква>. <съква> Нямаше нужда да ни го казват защото тря... ние си ги знаем. Защо трябва да чакаме щатите да ни кажат нещо? И защо, значи по същата логика а, можем така в хода на шегата да препоръчаме на нашето външно министерство да направя една оценка за а, равнището на демокрация в Штатите. Гарантиран ви, че ще бъде същата. Както а, мисля, че споменах а, наскоро преди няколко часа излязъл един а, унищожителен доклад на а, баронеса Кейси независим Uh, проверяващ на Метрополитен полис. Uh -huh. Едно към едно изводите с нашия доклад. Че Метрополитен полис е uh, некомпетентна организация, че uh, там са основно идеите са сексистки, антифеминистки, uh, расистки така и така нататък. И извода е, че Метрополитен полис трябва да бъде uh, много сериозно реформирана или затворена, закрита. Аз ви гарантирам, че няма да стане така. Няма да си скъсат резите. При това положение, кажете, как а, все пак като човек, който сте били в системата, главен секретар, може поне мъничко да се подобри нивото на доверие в а, правоохранителните органи, в правосъдната система. Ето вие сам казвате, аз ще ти кажа, знам за голяма корупция, но няма да го напиша, няма да сигнализирам. Или ще го пусна като лав, или ще дам интервю, но няма да отида там М -м. и да застана с името си. Аз нямам самочувствието да, да мога да предложа някаква альтернатива. А, знам какво не трябва да се прави. Какво не трябва? Не трябва да, прави, да се прави това, което ние обикновенно правим ние. А то е? То е да работим на парче, да приемаме а, закони или кръпки към закони, интуито персоне, за да, махнем нашия, за да махнем лошия да сложим нашия. И той пак да прави същото. Да правим така наречени реформи, да измислиме някакви безумни структури. Да извадим едната от данс да я е преместим, от да е преместим в данс, после от данс да направим компи или още някаква по-безумна абревиатура, от които няма никаква полза. Ние това правим. Ние това правим. А защо? А, нещо много важно и искам да чуя вашето мнение. Какво се случва с мигрантския натиск? Създава се впечатление, че той е по-силен. Дали защото ги хващат? Дали защото става публично? Или има, някак... или има проблем? Или има чадърнат? тези, Веднага които... Отговарям. Казвайте. Безспорно, мигрантския натиск е по-силен. В никакъв случай не е безпредседентен, обаче, защото, не знам, всички много обичат тая дума мигрантски натиск винаги е имало. А, с, а, може би а, то се превърна от национален спорт, така, защото Кой? е ли, трафика на хора, се превърна в такъв международен вече. В момента е изключително изгодно да се занимаваш с трафик на хора. А, наказанията са относително ниски, престъплението трудно се доказва. А, така отговора на правоохранителната система а, е спорадичен. Нали? Има, има желание, обаче пак отваряме една скоба и казвам, не са виновни момчетата и момичетата, не са виновни ръководителите им, защото те нещата са генерално объркани. А, в смисъл такъв, а, няма, а, няма я сигурността и възможността да им се даде те да работят. Нали? При цялото огромно желание на с сега им пречи, на министъра. господин Георгиев. Пречи им нестабилността на политическата ситуация. Мигрантския процес и, и, и тези явления могат да бъдат борени само с политически а, мерки. Те не могат да Какви, бъдат например? примерно разговори на високо равнище между българските и турските политически власти. Така... Тоест, ние не можем да опазим границата си, ако както, нямаме благословията вижте, както на Ердоган. Ханас Парух е измислил и е сложил българската държава. Тук ние се намираме на, на трасето на, на пътя на, на Балканския път на наркотиците. Ние се намираме на, на пътя на трафика на мигранти в момента. И е, всеки, нали, сега питайте и за оградата. Ами, ние казваме ограда, но тя е преградно възпрепятстващо съоръжение. Т.е. тя може само да възпрепятства и да огради нещо. Сега, други е, въпросът, че бихме могли да вземем и а, други допълнителни мерки, които няма да са интересни, може би, на широката Ме, публика. Какви камери? Ме, Учила да, за нощно виждане? Или неща не техническото, съм чувала? Техническото въоръжение е изключително важно, но, но дори да сложим още хиляда... Ако оградата е до... такава, каквато е в някои страни а, бетонна... Ме, тя е преградно съоръжение, преодолява се. Между Штатите и Мексико има а, прекрасно преградно съоръжение, което също се преодолява. Минават отдолу, отгоре, намират Единствено зависимо от това, ако Ердоган каже, ви помогне, ми няма да ви пускаме мигранти. Ами, ако го опростим, вероятно е така. Естествено, това е един много сложен процес, борбата с миграцията. Той има политическо, има стратегическо равнище, има вече противодействие на оперативно равнище, ако искате чисто организационно може да бъде подобрена работата на гранична полиция, да речем. Но сега... Намален състав, казва пък сегашния вътрешен ами министр. Те, имаше една съкръщени. заместник министърка, която изряза, мисля, че бяха около 7000 щата от гранична полиция преди доста години. И сега този вакуум за това не бива да се пипа аматьорски и на ангро в системите за сигурност. Защото те за това са системи, те са взаимосвързани. Не е като да, на, да извадим данс от МВР. И да, те ще се оправят, че продължат да работят. Не, не става така. Получи се един информационен вакуум, който още не може да бъде запълнен. Дайте да вземем да прехвърлим ГДБ от МВР в данс. Те там си работят. Получи се е, хаос още по-голям. Нещо, което и до момента не може да бъде направено. Поправено не може. Бъде. Да. Обаче, кажете, може ли все пак този мигрански натиск, да се случи без, под някаква форма, хората, от които зависи опазването на границата, да не се участват. Много е апетитно и абсолютно нормално. В смисъл, като кажем канал, какво разбираме под канал? Не е един канал да мине през границата или нещо да се отвори така. Това са хора. Това са хора, които са се подали на... на, на Корупция под някаква форма, някаква форма на зависимост, тя може да бъде както материална, така и друга. Нали? Някой може много да обича някого и затова да го прави. Колкото и е глупо да звучи. Но всичко се прави от хора. И естествено. Зависи ли нещо от българските власти, българското МВР, българската гранична полиция, този натиск и това преминаване да бъде а, спряно частично поне. А, аз Процентно, мисля, че, че по -малко. преди малко е, говорих за една възможна система от мерки, които са е, както политически, така стратегически, така и оперативни, и в оперативните, примерно, би могло да се, да се провери, да се промени е, начина на носене на службата в гранична полиция на тези, които патрулират. Те патрулират сега на 12 часови смени. По-отдалечените регионални дирекции, за да отидеш до мястото на патрулиране, пътуваш 2 или 3 часа, патрулираш час, 2 часа Финалът и е. още 6 да часа. Да се намали съвръчно. времето, в което те Не, примерно това... това е вариант. Като благодаря примерно. ви за този анализ. Я за благодаря. благодаря ви и на вас, че отново избрахте лице в лице. От мен, спокойна вечер и до утре, а сега останете с тани богат.